сърби. И тук искам да ви припомня онзи знаменит факт от 11 октомври. Нека да кажем, че 11 октомври е национален празник и сега на Република Македония. Но как е станал Какво този... се е случило на 11 октомври? Разкажете. Това е, зрителите ни могат да вземат нещо срещу смях, нали, защото могат да умрат. Това е върха на сладоеда, така се каже, в антибългаризма на скопската историография. Празник на една държава. На 11 октомври 1941 година българският стражар Петър Колев се разхожда по улиците. Който е от Прилеп. Семейен човек с 3 деца, да извърши редовната си вечерна проверка за обществения ред. Среща го неговия съгражданин от сръбски произход Душко Наумовски, казва, че добър вечер, разменяват няколко приказки и всеки заминава по своя път. Извършвайки ти крачки, Душко Наумовски няма мъжеството. Напротив, когато Петър Колев е вече в гръб към него, изважда пистолет и го застрелва в гръб. Казано по друг начин, едно чисто криминално престъпление. Извършено от сърбин, да беше извършено поне от македонски българин, някой евентуално да се радва. Това криминално престъпление се тълкува като първата пушка гръмнала в македонското национално движение срещу българския окупатор. Ако това не беше жалко, можеше да предвика само смях сред нормално мислещите хора. Няма ли и дата на обявяване на Илинденско-Преображенското въстание? Няма ли дата, в която Република Македония обявила своята национална независимост, за да се избере като национален празник едно абсолютно криминално дело, което просто не заслужава да бъде споменавано? Сърцата си, загробвайки каквото могат от българската история, но дълбоко сърцата си, те знаят, че Илинденско-Преображенското въстание е въстание на българското население в Османската империя. И това е причината да избягат тези дати. В Македония те нямат паметник. Например, доскоро Скопие нямаха голям. Сега имат на Дамет Груев и на Гоце Делчев, яхнали на коне. По този повод помня, че бяха ме интервюирали от македонски вестници и ме питаха какво мислят. Те сигурно очакваха някакви псовни от моя адрес. Аз казах, че много се радвам, че в Скопие има паметници на двама висши офицери на българското военно разузнаване. Защото и Дамет Груев и Гоце Делчев са офицери от българското военно разузнаване. По негова поръка те правят ВМРО и всичко останало в Македония. Но в самото Скопие с паметник на самото Илинденско въстание те нямат, имат на Мечкин камен, нали, край Крушево, там имат един паметник, на който всяка година се бият привържениците. Това е, понеже българско дело не заслужава да бъде национален празник. Мен ми се ще